Здравейте! Вие сте с новото ни YouTube видео, в което ще ви разкажем малко повече за новите модели чанти по поръчка, които направихме тази седмица. Започваме с тази ръчно плетена чанта тип клъч по поръчка на наша клиентка, която я пожела в бежов цвят и се получи изненадващо красиво. Чантичките тип клъч могат да се направят в два варианта – изчистен вариант, без синджирче или с синджирче. Продължаваме с тази старомодна чанта, изплетена на две куки в прекрасен син цвят, допълнен с сребърни нишки, която отново беше на наша клиентка по нейн дизайн. Поиска старомодна чантичка за плажно парти, ние дори надминахме очакванията си. Редовната клиента, която си поръча предходните две чантички, си поръча и едната от тези чантички клъч. Много благодарим за подкрепата и доверието. А сега е време да изгледаме едно вдъхновение за нас. Благодаря, че изгледахте това видео. Абонирайте се за канала ни и не пропускайте следващото видео, което е изненада. До нови срещи!